Уважаеми зрители, искам да ви приветствам отново в моя не толкова забавен, но не толкова изкучен подкаст, свързан с фермата... Това не мога да науча. Фермата 9. Един палец махаш. Да, фермата 9. Днеска на гости ми е... Вие вече знаете, ама аз пак да си го кажа, защото съм си го написал на сценарий и съм си го запаметил, освен всичко останало. На гости ми е днеска един много специален гост. Една жена... Значи, Мис България 2013. Футболна, волейболна съпруга. Свежо оперирана, тежко контузена, възстановяваща се... Нанси Карабойчева. Аз ще се наричам Мис България 2013, защото ме кефи. И така си ми викаше, да. Да. Известно време. Мис България 2013, как си, бе? Еми, днеска малко попрекалих с изявите. Виж, малко трябва лед, защото просто стана като втора глава това коляно. Понаедря. Ще го бъде ли? Бе, много се надявам да го бъде. Докторите казаха, че мога да се възстановя до 95% с добри усилия. Така, 95% че... си е супер. Какво? 95% ми е повече от идеално. Също така ми казаха, че най-вероятно след 10 години ще сме настава, ама това вече ще го мислим тогава. Аз познавам хора, дето нямат операции и не могат да се докарат до 95%, така че ако се докараш, там си е супер. И защо това не ми е проблема. В смисъл, просто се надявам да мине по-бързо, защото ми казаха 9 месеца възстановяване, което е доста дълъг период и това е без никаква активност, тия 9 месеца. В смисъл, някакви елементарни движения, колкото го раздвижа. Но аз като се познавам, мисля, че ще са по-към 6. Не мисля, че ще са 9. Аз не те познавам толкова, колкото ти се познаваш, но откакто аз те познавам, според мен ти активността вече си я започнала. Да, аз тренирам абсолютно всеки ден, сигурно, но 5 часа. Да, бе, сериозно, даже съм си измислила упражнения, където да си изолирам крака, за да ги правя. Примерно, правя везни само на левия крак. Той така или иначе левия си ми е супер, правя си неща за гръб, за корем, имам си много упражнения. А и него го тренирам също. Аз си правя и за него някакви дреболии, където мога. Супер. Mm-hmm, не съм се оставила. Ще го бъде. Ще го бъде. Не, няма как. Еми, и това всичко заради един скок от една тъпа скоба. Ти гледа ли пак ситуацията? По скок няма. Аз бях на терен, когато става всичко. Спомниш ли си? Не, те помня теб. Да. Теб тогава точно да те помня, човек. Аз толкова бех шаш и паника в този момент. Защото... Е, ти реално скочи от стълбата от едно стъпало. Аз се протегнах с крака да стъпя. То даже не е точно скок, да. Протягането беше чист лош късмет, според мен това, защото аз от предишната стълба скочих от много по-високо. Факт. От началото на самото предаване аз скачам от супер високо, просто това цял живот го правя. Смисъл, аз от дете скачам от дървета, от гаража, от какво сетиш, никога не съм имала проблеми, защото съм скочила от някъде. Така че не е от самото скачане, просто си беше нелепо. Глезена ми поддаде и реално ми се осука коляното. Тя не знам ти тогава дали видя. Тя капачката ми се беше изнесла навън, какво се пребра. Еми, не, ние стояхме отстрани, защото не беше много окей да влизаме в кадър, но от това, което видях, аз викам, абе, това момиче, какво направи? То даже вглезена изглежда, аз като го гледам по телевизията, като си го върнах 10 пъти сигурно, за да видя точно как става. То изглежда с едно глезена, съм си контузила, не коляното. Абе, нелепо. Нелепо, мисъл, никаква нелепо. Ситуация. А пък сигурен колко неща имам. Сигурен съм, че си имала много по-така сериозни... Предпоставки, да. Факт. Искаш ли си говорим на пазарджишки? Ами то аз нямам много диалект. На пазарджишкия не е много... Какво? Какво общо имаш с пазарчик? Нищо. Еми, как си говорим на пазарчик? Еми, ти ще... Освен нема, друго не се сещам много пазарджишко такова. Има някакви в глаголите, сменяме ударенията. Хем сте близо до Пловдив, хем нямате нищо от Пловдив. Не, почти нямаме ние диалект в пазарчик. Не мога спрати, гледам коляното. Кажи сега да го махна това, ледач. Не, да, глупости. Кажи сега, как са нещата? Мина операцията, успешно? Мина операцията преди 2 седмици, преди 2 дни ми свалиха конците. Доста съм се постарала, смисъл като контузвам, да е като хората. Така хубаво съм ги нагласила работите. Кръсната ми връзка е скъсана изцяло, изградиха ми я нея. Менискус зашиха и двете латерални, де-факто страничните, които държат. Външната колатерална ми е малко по-добре, тя ще се възстанови, ми казаха напълно изцяло сама. Вътрешната обаче има сериозни разкъсвания и в момента колебанията са за нея и ще следим един месец и се надявам, трябва да се прави операция. Да не трябва още една интервенция, защото са много неща. Силно се надявам да няма нужда. И така, и аз много стискам палци, защото гаден е този процес. С поне първите 5-6 дни след операцията е много тегаво. Все още не е лесно, но определено вече мога поне някакви елементарни движения да правя или поне да го слагам на земята този крак. Началото си е кофти работа.
И какво? Са в ежедневието, как се случват нещата? Тя в ежедневието... Защото ти си имаш натоварена жене, хиждане, две деца. Имах си, сега нямам натоварена жене, сега не правя почти нищо по цял ден. Даже бях изпаднала така в някаква тиха депресия малко, докато го преодолея това цялото нещо и с фермата, и с контузията, и с това, че не мога да бъда пълноценен начин на живот. Отнеми някакво време, сега няма да се лъжим. Но вече се чувствам по-добре. Кой ти помага? Децата ми ги гледат нашите в момента, вече от 3 седмици. По принцип, мъжа ми си ги гледаше и сам, когато успява, защото те ходят на градина, но той има много турнири, сега започва сезона и той горе-долу не повече от 3 дни през седмицата си е у нас, така че няма как. Къде ходи на човек? То човек, горе-долу, ляво, надясно, беше в Италия, сега ще ходят на някъде другаде, купата им предстои и много неща. Той сега в националния отбор играе ли? Не, това лято не беше, аз затова си позволих да влезна в фермата. Да гониш мечти. Да гоня да човек, мечти. Толкова го идея исках тази ферма на дейче направо, само като сета и да сбъдвам. Бъдната няма да си я броя. Не, ми беше пълноценно. Аз на един дуел не отидох. Не си показах моята сила, тия неща, където сега да си говоря, това са празни приказки, ама аз във фермерските неща бях най-силна. Ще треснеш ли двама човека? Те ги да тресна. Ма то виж може какво? И мен да треснат, обаче тях да покажа какво мога. Тая година правилата бяха много различни. И реално погледнато тези индивидуалните изяви не са много така... Не, че не са важни. За мен са важни. Разбира се, не, че не са важни, ама не са толкова значими, може би по-правилната дума. Защото точно. Реално погледнато ти можеш да си супер, да си изиграеш играта, да спечелиш категорично и въпреки това да паднете. Да те изгонят. Или да паднете, и да те изгонят, да. И даже да си те изгонят. Да, така е. То беше такова за вътрешно доказване. И какво доказа? Нищо в случая. В смисъл, някаква възможност много да се докаже. Как нищо? Еми, какво доказах? В смисъл, Биха брашнан чувал на малката арена. Първо доказах, че мога да губя. Това значи на много хора отвън им беше непонятно, че аз мога да губя. Ето хора, видяхте ли колко много губя? Губя си яко и даже го и преодолявах. В смисъл, аз се опитвах след всичките тия загуби да събирам отбора по някакъв начин, а не обратното. Така че вярвам, че се понаучих да губя. Не ми е толкова трудно това приемане. Друго, не знам, аз имах много какво да доказвам още. Ходих, стига. Да, окей, чакай. Едет ме накара да кажа, здравейте, аз съм Нанси от Рая, дадей да говориш турти. Ходих, как викаш, гледката е много приятна, не се прави сега. Да, вярно. Не, аз наистина просто много неща ми минаха през главата и... Защото си бил много по-дълго от мен там. Да, аз бях малко по-дълго от тебе там. Доста по-дълго. И честно казвам, понеже много неща се случиха, хората ще разберат като му да е времето. Почвам да забравям някои неща, но така е. Да. Реално миналата седмица, когато даваха по телевизията, вие бяхте в Рая. Скачахте в фоненните басейн. Беше много годен ден. Как се радва. Това ми беше един... Беше като малко дете. Аз съм такава, мен емоциите са ми много силни и чисти винаги. Видял съм. Искрени, да. Така че аз много силно живях този рай и ми беше много яко и ми беше много готино и най-якия ми ден беше тоя, къде там с колко си играехме на тия футбол, волейбол и какво ли не. И си взех там едни часове за мен така просто нищо да не правя, защото имах нужда и ми се отразиха супер. Ето на практика, вие чак когато влязахте в рая, усетихте, че има възможност да имате 1-2-3 свободни часа. Да, в които примерно да четеш алманах, защото ние в Ада почти нямахме никаква такава възможност. Вечер лягаш, ти почнеш да четеш, те очите ти затварят. Или ти почнеш да четеш, те ти загасат лампите след малко, защото вече е време да спиш. И съответно с алманаха бяхме много назад, докато бяхме в Ада. Много, много, много назад. Но най-вече позитивното на рая е на спиването. Защото не ти е студено и можеш да спиш на по-качествено легло. Това не е малко. Особено на фона на това колко часове спехме. Не спяхте много. Напръщане на едната ми ръка. Особено след това втория дуел. Особено след дуел макс 2 часа и то не само след втория. Аз след дуел повече от 3 часа не съм спала. Е, 3 часа не е малко. 3 часа е много малко, като имаш после 20 часа работа и битки. И така е, да. И да бие слънцето в главата и спиш на пружина и умираш от студ. 3 часа съм много малко. Добре, като сме го подкарали, кажи какво ти беше най-неприятното в твоя престой в фермата? Не, въобще не говорим за това, че напусна, нали, по такъв начин. Да, разбрах ти идеята. Студа със сигурност. Студа и на наспиването. Това съм и аз проблем толкова с яденето. Учудващо нямах, защото аз в външния живот си го кащам така повечко, но нямах проблем с гладуването. Явно не съм чак такъв чревогодник, къвто си мислех. По-скоро това, че нямахме време да възстановим. Аз имах сутрини, където направо седа и седа и не мога и не знам какво става. И хората ми говорят нещо, аз докато
трябва да почна да загрявам и трябваха сигурно един час вече да си комуникирам с някой. Имаше много тежки сутрини и най-вече толстут, защото ти как да спиш като ти е зверски студено. Всъщност, вие нямахте спални чували. Последната вечер, де-факто края на третата седмица, на физически, защото така или иначе това си го казват вече навсякъде всички, ние, една седмица ни е три дни. Точно така. А сте го уточняли. Да. Така, де-факто ние на деветия ден от престоя ни фада ни даваха чували, спахме в тях една вечер и после останаха за елбетица. Това стана, на тях после им бяха дали някакви шалтета отдолу да си слагат, газарийки, това, да не издръбняваме, че... Да, ние спехме с по едно родовско дело, бяхме умряли от студ. Направо тиквички да не видя повече през живота си. Аз ще я те питам, как може Цвети... да ядеш супа от тиквички? Слушай сега, Цвети беше тук преди няколко седмици и тя каза, че може би никога повече през живота си няма да яде тиквички. Какво? Тиквички... Защото аз не съм гледал какво сте готвили. Тиквички, картофи, домати, лук. Това я имахме за храна. И боб, който не ставаше при нас никога, той не обираше. Така че тиквички, супа от тиквички, малко картоф. Тиквички, освен пържени с млечен сос, повече да не видя никога през живота си под никаква форма. Може ли супа от тиквички? В смисъл, все едно гума някаква си премяташ през устата и вода измита такава, премита се едно, не знам, не е отвратно. От 1 до 10, колко беше гадна храната фада? Е, фада си беше гадно. Храната си. Като едно е много малко, 10 е супер гадно. Може би 7. Може би 7. А, или 6. Викаш, няма проблем, че има храна. Защото са картофи и такова, ти може да си ги направиш вкусно. Ние нямахме време и нямахме маси сол. Те свършваха за един ден, защото бяха много малки количества. Да, така е. И съответно ти ядеш едни картофи там умряли и само това ядеш. Така че по-скоро 6, айде да не превишаваме, но е много еднообразно. То ти писва, ти няма желание да го ядеш. То, това е. Еми, фанасте. Иначе има храна. Храна има, ако време няма обаче да си я сготвиш. То, така че. Да. Те се борят едното с другото, докато в рай имаш и храна и време. Това въпрос го задам на всички. Как се справяхте с 3 вилици и 2 лъжици и 10 човека? Ние нямахме проблем. Ние си ядехме от една вилица. По няколко човека. Примерно ние с колко... Винаги ядехме от една вилица и от една чиния. Просто защото се бяхме групирали. Иван не знам с кой ядеше. Теди ядеше с Лили. Мисля, всеки си имаше някаква Иванка с Кенан. Всеки Българче си имахме... Да. И така си ядехме първо един, а после другия. В някакво в добри моменти успяхме примерно поне до 2 купички да се докопаме, да не трябва от една купа, нали, от и с една вилица. Това беше в добрите дни. Или супа, ако си ял, с пръсти. Там, нали, на запад така ядат. Ясно. Какво ялите? Изпиваш си чорбата и после с пръстите картофче, картофче, тиквичка. Картофче, картофче, тиквичка и горе. Да, това е варена тиквичка, просто това е гадостта на гадостта. Сега на хората може би не им звучи много гадно, ма като го ядеш 10 дни всеки ден на закуска, обяд и вечера, е много гадно. А много, много пък е здравословно. Е, сигурно. Без каквато и омазнина. Аз свалих 6 кг, 3 вътре и 3 след това си аз от тази операция. 3 кг свали? Вътре, да. За 9 дни, де-факто. Което не е малко. За 15 общо, ма 15 съм била във фермата. Е, ма... Ма аз в рай има и преди, че също не съм яла много. Мен се беше свил стомаха. Аз първия ден отивам и искам да ям и не мога. Изявах 2 парчета луканка тънки и едно кюфте. Това ми беше първото ядене. Не можах повече да ям. На следващия ден се опитах да ям малко сладко, защото знам, че трябваше да ям сладко. Кенан нямаше проблем. Доповръща ми се от шоколадовия бомбон. Е, Кенан, сега си хора, различни хора сме. Ай, на него му трябва мезе за пиенето. Да, да, те много се изкефиха, когато влязохте в рая, защото особено на бирата. Беше някакъв... Бира, някои на цигари, да, други на шоколад. Аз просто исках да ям паржоли, а реално взявах едно кюфте и приключих курса. Чай са, я ми кажи, ти си играла волейбол, какъв плажен волейбол, доколкото знам? Всяка волейбол, в 7 години и първо зала съм играла много години. Смисъл с отбор, с 6 момичета и... Да, с отбор така си игра волейбол. Не, аз знам, защото плажен волейбол е съвсем различно не, нещо после, за това. Не, после това съм го играла 2 лета, само плажен волейбол. Основното ми е преминало в зала, да. Просто в плажния имам една идея, нещо по-постигнато. Това е такъв подготвящ въпрос, добре. Защото след като вече знам, че си играла, нали, волейбол в зала с големия отбор де-факто, на теб ти се е случило да попадаш с така децевик чужди хора, макар че вие там не сте си много чужди. Даже най-чистите ми дългосрочни приятелства с точно тия години. Идеята ми е как се почувства, като те вкараха с още 8-9, с още 10 човека, да, такива абсолютно непознати.
то не е това проблема. Аз ако знаех, че отивам в някаква отборна игра, нямаше да имам никаква драма. Аз очаквах, че влизам във фермата, където ще се боря сама за себе си. Mm-hmm. Е, там ми дойде проблема, защото аз от 10 години реално не играя в отборен спорт и съм станала много по-голям индивидуалист от това, което съм била. И там си беше борба на его, защото сме всичките вече някакви такщо годе зрели хора. Еми, имаше си готови. Ами с България 2013 никво его няма. Да. Ама то аз съм част от тях. В смисъл, аз съм част от това цялото его. И съответно, ние трябваше просто, беше ни трудно в началото да преглъщаме някакви коментари един от друг, или пък да взимаш много съвети, защото всеки си мисли, че е голямата работа и много знае. И то затова имаше това, тази анархия и дърпане наляво, надясно, напред-назад, защото бяхме зрели хора. Ако си на 20 е много по-лесно да си кажеш, добре, то сега ще го послушам, нали, още нямам такъв опит. Добре, тренер. Да, примерно. Но пък това някакси беше много хубаво, защото в един момент, когато си дадохме този шанс да си подадем ръка и да изслушаш другия, да му дадеш шанс, ти видя, че реално започнахме да се сплотяваме. Според мен, вие загубихте много време в такива ненужни сплитни. Да, така е. Е, това идва точно там, според мен. Но пък, според мен, това пък ни направи по-силни, защото ние в един момент просто всеки приемаше другия такъв, какъвто е, нямаше лицемерие при нас. Поне през повечето време и при повечето от нас. Ние си казвахме всеки на другия кой какво си мисли в очите. Без няколко човека, примерно един. Иванка. Без Ванчето да каже, байде, тя реално само тя. Всички други всеки си казваше каквото мисли. Ти участва ли в една игра с въртенето на маста? Какво стана с тази игра? Някакъв тотален дизастър. Та игра направо тотален дизастър. Ние имахме 5 минути тогава да си направим стратегия. Трябваше Теди да е на тая люлка. Казаха ни, че тая люлка може да натовари кръста. Тя имаше проблем с кръста тогава. Да. И ние започнахме да мислим план Б, в който трябваше или аз, или Ванчето да се качим. Само че Ванчето я беше страх от трасе. Тя си го заявява многократно, просто трябваше време да си го признае. В началото ние го разбрахме сами, преди тя го каже. И то трасето не е тежко. Мисъл, имаш една пушка и да минаваш един баланс, а пускаш по тръба. Смисъл, то е много леко трасе при това. Обсъждахме, че Теди ще пробва люлката и ако види, че не е удобно, ще иде на трасето. Обаче, защото трябваше, имаше вариант и да иде на трасето, Теди отида да пробва пушката, защото не беше стреляла до сега с пушка никога. И в момента, в който Теди зареждаше пушката и стреляше, Ванчето се беше качила вече на люлката. Само синдикално решение. И след няма някакви секунди, ние точно викаме, не, ние ще се смеяме, си какво и те ми казаха, почваме. Защото времето ни стече и ние сме в грешка. Това стана, нищо не стана. Мисъл, да, само синдикално беше това решение. Ние не успяхме да вземем някакво общо решение, което не означава, че тя виновната. В крайна сметка, защото ние сме го допуснали, нали така? Е, тя е виновна до толкова, доколкото не успя да оцели една двойка. Да, съгласна съм, че е супер зле за този пост, но реално ние под някаква форма сме допуснали тя да е там. Що не отидох аз? Еми, не знам, що не отидох. Айде де, защото... Еми, това ти казвам, защото ние седяхме с Теди и показа как да си зарежда пушката. Смисъл, през това време Ванчето се качи. Еми, виждате ли какво ми е да контактувам с такава темпераментна, леко трудно контролируема жена. Не е лесно, ама... Ще ми развалиш имиджа. Какъв имидж да ти развалям? Кажи сега тук на многомилионната моя аудитория, как започна нашата дружба с тебе? Ти дойде... Ма истината, кажи истината без никаква манипулация. Аз нямам никакъв проблем с манипулация. Това казвам манипулация. Ти дойде и да ни поздравиш. И аз ти казах, аз теб не те харесвам. Това ни беше разговор. Що? Как що? И какво ти бях направил? Гледахте в този сезон и не ми допадна. Бях толкова симпатичен младеж. Други епитети бих използвала. Да, не, аз съм си гъс по принцип, ама... Не, след това, защото ни беше редактор и като те опознах, честно казвам, в момента да смятам, че си голям пичага. Но аз започнах с откровеното, че не те харесвам. Сега после ти дадох шанс. Не беше само ти. Дърлила хикса. Не беше само ти. Не е ли по-добре да си ти кажа? Да знаеш от къде почваш. Много такива присъди получих, така че е всичко окей. Да ти кажа, малко ти беше заслужено сега, да не си измукваме от пръстите. Еми... Минало, викаш, за минало. Може и така да беше. Добре, и докарахме до там да сме приятелчета. Да, пак даже ме и носи по едно време, като бях вече саката. Носил съм Мис България 2013 на ръце. Е, на тия две ръце съм я носил. Да, кой за съжаление, да много ми се искаше да не ми се налага да го правя, ама... И на мен, някакси не си го изживях, и какво ти кажа аз.
Друга ми беше идеята. Исках да е по-дълго най-малкото. Добре, кажи имах ми... нужда да е по-дълго. Един хипотетичен въпрос ще задам. Ти докъде смяташ, че ще можеш да стигнеш, ако нямаше здравословни проблеми? Мислила ли си? Да, мислила съм си. Аз вътре си го мислях още докато бях здрава. Мислих си, че си имам реален шанс за финал. Не да спечеля, но за финал имах. Така си мисля. Първо, защото ние в нашия отбор нямахме много силни жени. И това е нещо, което реално на мен ми дава преимущество сред жените. Вие нямахте силни жени, не много. Освен теб, реално нямаше друга жена, която да е силна. Съответно е много по-вероятно да стигна много по-напред. Сега за финал не знам, защото там вече накрая как се определят финалистите и какво и що ще стане, не знам. Но със сигурност можех да стигна поне до към последната седмица на предаването. Вярвам, че имах сили за това, да. Аз също, даже това е едно от основните неща, които с жена ми, като си говорим, като гледаме фермата, тя вика, защото аз съм и казвам, нали, че сме в добри отношения с тебе. И тя казва ми, тя според мен, нали, има шанс да стигне по-напред. Аз викам, според мен тя може абсолютно без никакъв проблем да стигне до края. Сега, къде ще бъде? Края, нали, вече божа работа. Да, сигурно си имах сили за още. Имах много, аз много добре се чувствах вътре. И физически, въпреки глад, ненаспиване и какво ли не. Аз чувствах супер. Аз постоянно се чувствах много добре. Аз исках да играя всяка игра и знам, и вярвах, че имам сили за всяка игра. И реално и с трасетата не съм имала никога никакви проблеми. И това, което те първа смятам, че престоеше по фермерските неща, мисля, че даже там щях да изненадам още повече. Какво имаш преди под фермерските неща? Ами тия, язане... Готвенето, пазара? Не. Говоря за битките и дуелите, където са рязане, коване, цепене, сечене и такива неща. Еми ти на практика нямаш шанс въобще да се докоснеш от тях. Не, грам. А пък аз това го правя от дете, смисъл, буквално аз съм израсна на село и нашите като са били на работа, кой мисля, че пали печки, оправя и ги прави тия неща. Аз цепя дърва от 7 годишна. Знаеш как цепя едно 7 годишно малко момиченце дърва? Аз имам бях... супер интересна техника на цепене. Аз бях на около 7-8 години, когато... Аз също имам село и изпитвах така много голямо желание да цепя с брадва и смятах, че съм изключително добър, както предполагам всяко дете на 7 години. Аз не съм цепила само на 7, аз съм цепила до 15 години. Да, но моят опит с брадвата започна така. Открих брадвата на 7 и си сцепих пръста. Ето тук имам още белек, не знам дали виждаш. Ето тук имам белек на пръста. Да, виждам ти го, той не е малък. Да, доста сериозно си... Така срязах пръста до кокъл и разбрах, че брадвата не е най-добрият ми приятел и не съм толкова добър, колкото си мислех и взех си почивка. Мен ми е приятел. Обаче много готин начин да изразходваш енергия брадвата. И негативно най-вече. Точно така. Като си ядосвам. Аз миналата година сигурно 3 кубика нацепих на дядо, защото бях превъртяла играта нещо миналото лято и просто отидох от тях и цепех до откат вече, докато ръцете ми бяха се измазоли. Еми... Не, няма. Това е. Не ми е бил по това да пътя. Да се надяваме, че ще направят All Stars и ще те поканят. Да се надяваме. Ама да не е до година, защото не мога да се оправя за една година. А я ми кажи, ти като казаха да направят All Stars и да те поканят, ти всъщност колко път си кандидатства за фермата? Само веднъж. Само сега? Да. Но okay. По каналния си ред. Знам, да. Изпрати си кандидатурата. Да, и чаках. И бях с много як номер и даже си мислех, че това ще ми е късметлийската година. Номерът ми беше 35555. 35555. А моя беше 00001. Е, как и аз ходих на кастинг. Как така 0? Аз си го написах. А! Мислех да е само 0, обаче викам, ще изляза, че съм кръгла 0. И ай, накрая написах една единица. Ние с тебе не се зачихме по кастингите, нали? Не. И какво? Обадиха ти се? Казаха ти... Обадиха ми се, аз бях много щастлива. Аз даже си мислех, че понеже нещо те, нали, изместиха там периодите и си мислех, че просто не са стигнали. Защото ако трябва да съм честна сега, без да искам да се нещо да казвам, но бях сигурна, че поне на първи кастинг ще ме викнат. Не съм очаквала да не ме викнат, освен ако не ми се загуби кандидатурата или нещо такова. И в един момент, като много дълго време не получих никакъв отговор, и викам, тия хора ли не са ми видяли, че съм си го изпратила, или не знам колко много трябва да не са ме харесали, защото все пак отиваш с някаква визитка си, сега не е кой. Разбира се. Е по-различно. Написали си ми в България 2013? Ето, пише дали си участвал в реалити. А моето си беше реалити, така че. А, вярно, ти участва. Ти всъщност ти стартира с реалити твоята кариера. Да. И какво беше 2013 Мис България? Някакъв много странен. Странен беше. Това си беше като Big Brother с
приятни, но изглеждащи момичета, но не толкова приятни вътрешно. Интересно беше, като си на 20 ти беше, на мен лично ми беше много готино, такова приключение за цял живот го усещах тогава. 10 години. Да, преди 10 празнули, години. Празнули 10 годишен юбилей? Ами това исках да, го празнувам с друго реалити. Ама е, празника. Еми, ти, ако беше казал, ние щяхме ти направим още в началото някакъв такъв юбилей, щяхме ти донесем някаква корона, примерно от я бодлива, тел я, Пула Мария, нещо. Е, аз пак страдалческата излезнах, така че това... 10 години по-късно нямаше късмет. Не, грам. Явно тогава съм си взела всички. Добре, и спечели титулата, и като спечели титулата, какво всъщност така ти промени това в живота? Всичко. Сериозно? В ежедневието, да. То си беше формат на TV7 тогава. Така. И съответно... В периода, в който имаше много пари. Точно. Забогатяли? Не, точно преди... Да, яко. Точно преди да фалират. Аз реално работих 6 месеца за тях. Даже водих една рубрика там с утрешното им женското предаване. Окей. И беше много готино. Две седмици, защото то беше и реалити. И още това сходеше на най-големия световен конкурс на Мис Свят. Вече това отново... Да, аз реално бях последната на голям световен конкурс, която е ходила. Къде ходи? В Бали един месец бяхме на Мис Свят. Горкичката, заложали човек. Да, реално заминах две седмици след като спечелих. То нямаше никаква време за подготовка. Живота ми се преобърна изцяло. Аз не бях летяла с самолет. И ми казва, тук трябва да се прекачваш, трябва да стигна до Бали сама. Смисъл, аз направо ти казвам, такъв шок и ужас ми беше всичко. Преди това таяш ми из България. Аз имах на ден сигурно по, не знам, по 5 интервюта в студия, по още 20 ми се обаждах по телефона, аз нямах време ни да ям, ни да спа, беше много, много такава за бързо. Това колко дълго продължа? Около 2 седмици. Окей, да. И после заминах за Мис Свят. И после се върнах. И а тя, Мис Свят, Мис Свят е веднага след конкурса? Да, те го бяха направили буквално в последната секунда. Аз нямах време нито да се подготвя, нито нищо. Okay. Смисъл, едва научих там една ръченица колко да има с какво да излезна. И въпреки това, до почти до 5 дни преди да свърши финал конкурса, защото той е на точкова система. Там си имаш точки за всичко. Минаваш си, примерно, спортна активност, каква ти е каузата, за която участваш, как дефилираш, 1000 неща. Световен мир. Да, и съответно аз бях постоянно в топ 20 до предпоследния ден от 130 участнички. Не предпоследния ден, 5 дни преди финала. Така? И после изведнъж нещо стана, явно някак съм се представила зле. И отпаднах от тази 20-тица, вече не знам, но така или иначе се беше нашумяло много и около това, защото аз даже по едно време бях първа на People Choice, което това цял свят гласува там. И ти да виж. После не бях, но много дълго време бях, сигурно 2 седмици поне. И тук много се беше нашумяло и пак още 2-3 седмици пълно глава замайване и после вече започнах да работя в TV7, малко се поуспокоях неща. То всъщност, ако не си в челната, как се казва, там тройка или петица или какво е, да, след това няма, примерно, 8-та си, 10-та си, няма такива неща. Да, няма, но аз не бях и в 20-ката. Окей. Okay. Сега да си го довършим, защото то си има топ 20, другите вече останали 110, всичките сте... Не в топ не ставате. Топ за нищо не ставате. Да, смисъл, отделят ги 20-те, останалите сме по... И кой спечели тогава? Филипините. Естествено. Ама страхотно момиче. Смисъл и аз да бях жури, аз не щях да избера. Напълно заслужен. Казва, че има геополитика много и да, има. Имаше част от другите участнички, но победителката си беше напълно заслужена. А какво ще кажеш за новата ни из България? Страхотно момиче. Поне визуално не я познавам изобщо като човек, но такава визия не бях виждала от много години. На мен лично ми направи изключително голямо впечатление каква е естествена красота. Страшно много я харесах. Ти какво мислиш по въпроса за това, че тя не е... Тоест, аз знам това, не е ли тъпо да кажем, тя не е изцяло българка? За мен това е пълна щуртия, нали? Ако трябва да съм честна. За мен е много по-важно да е изцяло естествено, отколкото дали е изцяло българка. Тя дори да родителите и да са чужденци, но да е израснала тук и да живее тук и менталитета да е български. За мен пак това си българин. Сега, какво означава това? Ба Джоро даже даваше пример с неговите деца. Например, че неговото момче, като е израснал в Испания, т.е. двама родители българи, но той се чувства испанец. За мен е по абсолютно същия начин. Да, така е. Тя си е израснала тук момичето, даже и майка, майка ли е българка? Майка е българка. Даже и да не беше майка и българка, какво значение има? Като е младо, красиво, интелигентно момиче, много по-добре и достойно да ни представи такъв човек, вместо да си търсиш там някакви причини, защо да не я харесваш. За мен това е пълна глупост. И това не е ли завист на по-малко красивите? Еми, не знам дали е на по-малко красивите, но сигурно на по-малко интелигентните.
Но да. Си е завист, да. Аз, понеже аз ти казвах, ние си говорихме преди, организаторката на Мис Варна Мира ни е много близка приятелка. И още по времето, когато беше Мис Варна и те я избраха, жена ми каза, най-вероятно това момиче спечели. Не, прекрасно. Аз не съм я виждал до тогава. Викам, добре, да, толкова ли е хубаво? Тя вика, разбери, много. Тя е нарисувана, тя е купла. Абсолютно съм съгласна. Можем ли да я наредим в топ? Да кажем, 5 на най-красивите мис българи. Да, можем, да, смело. Последните 20 години. Ми според мен, да, изцяло. Ето и това ви го казвам, мис България 2013, да не кажете, после... Да, да, напълно, напълно заслужено. Адски красиво момиче, наистина. Мислиш ли, че има шанс тя на... Много се надявам, а те ходят на едни измислени конкурси сега, мис Планет, примерно, където са 30 момичета за 3 дена, там 5 дена. И са те ходят на някакви много измислени конкурси вече. То няма, няма готов глобалния конкурс. На мис Свят и на мис Селена, където трябва да ни ходят най-красивите и най-представителните хора, ходят някакви там... Такива, които аз не харесвам напълно, така да кажем, и не одобряваме, примерно, аз не бих... застанала за тях, печелейки тия конкурсите, ни представляват на най-големите световни форуми. По твое време, когато ти участва в конкурса, бяха ли позволени корекциите? Не за Мис България. На Мис Свят имаше 2-3 момичета с корекции, но като цяло това не се толерира на Мис Свят. Напротив, и до ден днешен? И до ден днешен ходят с корекции на Мис Свят, но там не се толерира. Там, напротив, там се търсят уния изконните ценности, там най-вече се набляга на естествената красота, на каква ти е каузата, какво ж добре принесеш за този свят. Наистина е така. Това си е такова олдскул и е точно както трябва да бъде. Искам да ти задам един нов въпрос, който такъв за мен е супер екзистенциален и много ме вълнува. Задай го. За световния мир. Престани с този световен, световен мир. Това не е защо? Такова общоприето световен мир. Наси, те по-скоро се грижат за гладуващи деца и тем подобни. Наси, ще ти извада. Това е обещавам ти, ще ти извада. Години. Значи, всяка втора миска от... Кой знае къде дошла, като я питат, много искам световен мир. Еми, си знам, кога ще го постигнете този световен, световен мир? Айде, стига с тази тема си засягал. Не, ама не. Това не е някаква страшна глупост. Това не го... Примерно на моят световен конкурс никой не е говорил за това. Говориха за гладуващи деца, за неравенството на жените, за проблеми, които са належащи актуални в съответната държава в момента, да. Наистина. Не, никой не е се превъзнасил и да си измисля някакви такива блянове. Ти имаш ли кауза? Имах, да. Каква ти беше кауза? Бездомните животни. Но на фона на това какви каузи имаха хората, моите изглеждаше като... Малко тъпа. Ами да. Малко ти тъпа каузата. За световен конкурс. Но реално за България това си е адски актуално нещо, с което се борим. Ти къде живееш тогава? Къде е? В София? По това време, в София. Да. В София имаше много бездомни кучета. Имаше човек, знаеш, че една вечер ме подгониха, даже точно тогава ми беше супер актуално. 5 дни преди да заминам, подгониха от Студентски град до нас, съм тичала една глутница, скачих на една кола отгоре. Бе, тя не е искала да спасява бездомните животни, тя просто искала просто исках да си живее, да си живее на място, на което някакви бездомни кучета няма да я гонят да изядат. Не, човек, ти ходи ли си в приют? Не. Отиди и ще разбереш, че това цялото нещо има адски огромен смисъл. Добре съм, благодаря ти. Не, много, много, много тежки неща може да видиш. И отношението към животните в България е адски неадекватно. Знаеш, аз много харесвам кучетата, не съм фен на котките, много харесвам кучетата, обаче смятам себе си за отговорен човек и знам, че с моя начин на живот аз не мога да си позволя да имам домашен любимец. Абсолютно. И е много тъпо е. Някой да си вземе куче и примерно след 6 месеца или година или там колкото някакво време, мине, ами аз знаеш какво вече нарадвах му се, не мога да ставам сутрин рано да го разхождам и да полагам някакви грижи за него и затова ще го закарам там на Витоша и ще го пусна. Това е страшната потия. Изключително безотговорност и за мен това е нелепо, неадекватно и това е безотговорно не само към животното, към теб самия и към обществото ти. Така че това си е глобален проблем на нашата територия тук на България и смятам, че за това нещо трябва да се говори повече и да се прави повече. Защото е много голям проблем. Сега колко европейски държави е пълно с бездомни животни? Не знам, не съм виждал някъде. Ами как да видиш? Там, където съм ходил, не съм виждал. В Турция има много такива котки по улиците, ама те не са точно бездомни. Защото хората се грижат за тях. Не е окей това цялото нещо, така че при нас е сериозен проблем. Има и много други сериозни, но то не е маловажен. Особено, че това животно, то не може да се защити само в крайна сметка. Факт, да. Така че не е окей. И последно, докато сме на тая тема, да ти кажа пък за Мис Селена, другия голям конкурс, там вече е... Всичко вече стана шоу-бизнес, е там вече се толерират всякакви корекции, дори транс-миски вече взимат, което е адски нелепо и това в момента е най-вървежният конкурс и там положението тотал щета и лично аз съм
супер разочарована и не знам как може някой, а сега примерно ти решаваш, че утре искаш да си жена, ходиш, оправяш си всичко и отиваш на световен конкурс, като те, по теб няма нищо естествено, камо ли женско. WTF. Айде сега обясни ми, моля ти се, каква е тая простотия с... Ами айде обясни ми го и ти. Знаеш, аз бях една много яка смешка, един отива в банката и казва, ами аз съм определен като милионер, идвам да изтегля 1 000 000 паунда. И те му казват, господине, вие всъщност сте... скъсаняк, смисъл, имате 14 панда сметката си. Ми не вика, аз се определям като милионер. И го изразите ли от банката? Така че това за мен е някаква страшната потия. Да. Какво ти е твоето отношение към тия неща? Абсолютно същото. Сега ще разбуним духовете. Не, аз нямам нищо против тия хора като цяло. Имам против, обаче да ходят там, където не има мястото. Те, ако искат да са жени, нека бъдат жени, нямам против. Но не може да искаш да ходиш на световен конкурс. Не може, за мен това е нелепо. Това е също като стоповеца в американския университет. В където, кинията. Да, бил 400 и кой си там, не знам, при мъжете и отива при жените и става пръв. Първа. Как да стане? Ние сме скорено различни гени. То не става, не може. То, затова има отделни дисциплини мъже и жени. Не е ли логично? Аз точно това ще те питам като човек, който е минал през спорта. На тебе, какво ти мнението за това, че някакви... Аз не знам как да ги наричам. За мен не е окей, това не е правилно. Да не спортува тогава, да не ходи да се състезава. Аз нямам против да си стане жена, като иска. Това си изцяло негово решение. Но не може да искаш да състезаваш наравно с жените, само защото се определяш за жена, пък имаш мъжки гени. Не става. Аз мисля, че във волейбол има такива случаи, особено в Америка. Не знам. Не съм го чула това като случай. По принцип трябва да го чуя, но не съм, ако го има. Не знам, но него са го пренасочили в женската съблекалня. Това момиче вече. Това е пувкинята. Пувкинята. Да, то голям проблем там става. И дори не си била сменила пола напълно и трябва всички да се събличат на едно. Ма ти знаеш ли какъв е проблема? Аз не знам. Аз не знам доколко си информиран с този случай. Аз понеже... Четох някакви неща. Аз гледах. Не съм гледал. Има едно момиче от плувния отбор, сега не знам как се казва, но Русолява такава една симпатяга и тя излиза и казва, ние имаме проблем с това, че събличаме в една... Те всъщност оттам тръгва всичко, от това, че събличат в една съблекалня. И отива в някакво училище ли беше, дали в колеж беше, и ще ли да я линчуват? Затвори ли се в една стая, за да я спасат от тълпата? Ще ли са да я линчуват, наистина? Че и толкова стана... тесногръда, така ли? Да, и тя това стана е супер популярна с това, че нали, едва ли не едва се отървали. Не, за мен това не е окей. И като цяло не е окей на конкурс за красота, ти да ми ходиш с корекции, то каква е тая красота? Какво си мериш? Кой доктор е по-добър? Това ли мериш? Всички да си оправят носовете и да видим кой са му го направили по-хубав. Аз не го това разбирам. Това е истински ли? Всичко ми е истински. Е, много ти хубав носове нас. Благодаря. Толкъв хубав нос е твоя. Кажи сега, много ме интересува ти, когато ходи на конкурса, всичко ще върта около 2013 мис България, защото ти си мис България 2013. Да, ферма, ля ли да говорим? Майде те на фермата, ти не можа много да фермерстваш. Кажи ми, кажи ми по време на конкурса ти, всъщност ти кога запозна с Добри? 2010-та. Преди конкурса? Да. И на 2013-та ти си вече заедно с Добри, обаче не сте женени. Да. И затова можеш да ходиш на конкурс мис. Е, да. Ах, ти хитрушо. Напипа ги нещата. Да. Да, да. И? Къде се срещнахте с Добри? В залата. Аз още тренирах, той си имаше гадже и дойдоха да тренират с нас. Ти ли? И как вина си го напипа? Не, вижте, а той ме е харесал. Аз си знаех, че си има гадже и заобщо не се занимавах с него. Даже... Обясни сега, понеже виждат хората какво правиш, обясни какво правиш. Ледарката ми е това, махам си леда, че вече ми замръзна всичко. Обяснявам, лед. Знаеш какво е общото между барманите и ескимосите? Топ шега. Това е за Асен Кокушев. Слушам с нетърпение. И едните и другите си правят къщичките от лед. Ха. Топ шега. Сета. И какво? Раздели го с гаджето. Не съм го разделила, той се раздели. Той по-скоро той ме преследваше. Аз само отговарях. А тя мразеше ли те после? Тя май не мразеше и двамата после, да ти кажа. Защото да не си говорехме, не ни говореше, ние поздравяхме, ама тя нас не. Както и да е, това са били някакви детски неща, аз съм била на 17, тя и тя била на 17. Като си страдала го е. 17. И страдала го е. Да, и си съзехме, обаче то беше някакво такова много внезапно. Аз преди това съм си имала някакви гаджета. Ма ти от кога го познаваш? От преди това? От преди това той беше младежки националния, там си го харесвахме. О, ето, кариеристка това... такава.
Да, да, харесвахме си го в отбора, всичките сме ги обсъждали и всяка си имаше по някой фаворит. Това се развива в Пазарджик. Да, да. Това там... се развива в Пазарджик. Той тогава обаче беше в Разлог. Там им беше най-голямата школа за волейбол за мъже тогава. А Пазарджик по това време отбора на Хебър не е това, което е в момента. Нищо общо няма. То няма нямаха пари, мъже няма... изобщо. Нищо няма. Те имаха само детска школа тогава. Okay. Нямаше мъжки отбор изобщо. Не, нищо общо нямаше. И той си беше дошъл някакъв уикенд и реално само се пораздвижиха с нас. И после ми писа и аз мислех, че такова си търси компания. Ми във Фейсбук тогава. После си мислех, че си търси компания на дискотека. И ние се бяхме разбрали, че аз с момичетата от отбора. И викам, ай, дела с нас. Отивахме на кафе и на другия ден, като се пребрах, им казах, че съм влюбена. И те почнаха ми се смеят, защото преди това съм си имала... На кого казах, че си влюбена? На моите приятели от отбора. А че те почнаха ми се смеят, защото преди това съм имала някакви гаджета. Обаче аз за никой никакви силни думи никога не съм казвала. За мен това е много трудно да ги изреча. Да си влюбен е силна да си дума. Влюбен, да обичаш. А човек може да се влюбва два пъти на ден. Сигурно. Аз не съм ги използвала. И те така ме гледаха всичките. Как така? Ти какво стана? Еди си какво? И му дадох ултиматум за една седмица, ако не се раздели с приятелката си, че няма стана нещо. Той, разбирате ли, той сам бил зарязал момичето. Ами той си значи, зарязал. Той бил зарязал момичето, обаче нашата света вода не напита, тя нищо не е направила. И сега тук така изпуска. Няма с тук с някакви хора с гаджета да излизам. Не значи съм някаква... ти въобще не си ги разделила. Само си му казала, имаш ултиматум една седмица да си зарежеш приятелката. Иначе... Коректно ли ти се вижда? Out. Еми да, той по същия начин можеше на мен ми биеш от такво. Риск печели, риск губи. Е, ти спечели? Е, аз спечелих. От волейбола за волейболиста. Той си е печели и за мен. Това не е лошо. Той печели и за мен, миналата година стана MVP. А за, какво? Еми на Купа България. Това за човек на неговия пост, за разпределител. Сигурно в българската история може би има само още един или двама, които са успявали да станат MVP. Аз имах също гадже волейболистка. Първото ми гадже в живота беше волейболистка. Е, ние сме готини. Тя не беше. Еми, не, готина беше. Аз бях влюбен в нея, така че беше готина. После ме заряза малко тъпо, което не беше много готино. Сега. Ама... няма пълно щастие. Нямаше да имаше и по-добри футболисти от мен. А ти вярваш, че футболистчето е ми то сега, какво да ти кажа? Ние бяхме много така... Аз играх в Локомотива в юношите и те играеха от една страна залата, от една страна стадиона, футбол беше от другата страна стадиона и всеки ден, като свършиха тренировка, минаваха и таки, и обаче никой не предприема нищо. И един ден, като се отпуши и се умешахме. И така, и другата история. Това така става при спортистите, защото е по-затворено обществото. Ама пакето 13 години по-късно и две деца повече. А с плажен волейбол? Плажен ти волейбол? Си била шампионка републиканска. Да, плажен. Вау. Бях. Те, между другото, аз много некадърно явно излизам от всичките тия неща. Първо... Кай честно, че и там се контузи, приключи с контузия. Да. А след като станахме републикански, няколко седмици по-късно трябваше да ходим на Балканиада, само че аз се пребрах до Пазарджик, защото там най-голямата школа е в Кърджали. Аз тренирах дворазово в Кърджали, плажен волейбол тогава, това лято. Пребрах се до Пазарджик и с сестра ми, ние много карахме ролери. Да се сестра ти е много готина. Много, да, голяма красавица. Чисто визуално, че няма познавам. Да, да, красавица е голяма факт. Даже за мен е тя по-красивата от двете ни. И... аз съм жена, не го мери, сега ти казвам моето мнение. Не е редно да казва мнението си, но да, така е. Да, и карахме ролери нещо там, пак си дивеехме и някакви се засилвахме и на един легнал полицай се опитах да изстрелям и то явно си е някаква физика и трябваше да се усета, че... Какво значи се опита да изстреляш? Ние се бяхме засилили, аз исках да я засиля не още повече, обаче от това, тая инерция, аз рязко се спрях и не прецених, че ще спра толкова рязко и паднах. И щупих ръката преди Балканиадата. Кажи, така приключих честно вече с волейбол официално, като последното ми републиканско в зал, в което бях в супер добра форма. И аз бях най-малката от отбора ни, но им бях капитан въпреки това. И... това не е, защото имаш гадже, който е... Не, това нямаше нищо okay общо. Аз им бях капитан преди гаджето. Okay. Само да си кажа. И последното ми републиканско бях супер форма. Тази година бихме много сериозни отбори, като Левски и като Марица, където по принцип винаги са в топ 3. Говориш за плажа? Говоря за Хебър, за зала. А, за залата. И бяхме супер, наистина бяхме в много добра кондиция. Почва първи матч, водим на Левски 15 на 10. Моята най-добра приятелка е тази долу, къде я видя. Mm-hmm. И дига една топка от майната си. Ти какво играеш? Четворка? Четворка, да. Знаех си. И дигам и тя една топка, обаче точно по средата на мрежда. Аз засилвам с 300, аз такива да ми пуснеш такова някакви щуротики, трябваше да направя тази точка. А четворка как се води? Диагонална разпределител ли се води? Не, това си е диагонал, четворка е посрещач. Ага, окей.
Това са другите две крила, които реално играят посрещане, защита и атака. Всичко, най-комплексния пост. Това е нашия спортен подкаст. Да, и за конкурси. Да. Конкурси и спорт. И реално на това републиканско, на тая точка, аз на първия матч скачам тая, направих си я точката, най-важното, и паднах и си прецаках глезена. Сега не мога се следа вече кой. Да, връзки и беше и пукнат, ама въпреки това играх и няколко мача още на обезболяващи и на пръскана и накрая два месеца гипс. Ти си войник, бе. Да, пет пъти съм си чупила лявата ръка на 6 различни места, един път дясната, 3 пукнати ребра от... Това няма го разказвам. Кръсти имам как чупени. Как те търпи мъжа ти, направо не знам. Значи, знаете как са ме търпяли мъжа ми? Нямам аз от как съм с него, но имам 2-3 травми, не са 300. Ага. Преди това, ако знаеш какво беше, брадата ми е разместена, тук цялата имам огромна ми белек. Тя е крива. На Мис България 2013 въобще не си е проличал, искам да ти кажа. Ами да, ама си личеш, аз я знам. И много се пречуквах. Ама аз съм голям дивак. Аз обичам всякакви екстремни неща. Постоянно, в смисъл да скачам с бънджита, с парашути, с парапланери, с парашут не съм скачала, ама имам ваучер. Ще ми дойде и тоя ден. И много, много обичам такива неща. Мисъл, много ми е в кръвта. Такъв премерен адреналин, деца. Много яко. Това е готино, защото аз също съм такъв. Абе обичам адреналин. Не мога да се нарека екстремен човек, но нещата, които носят адреналин, на мен ми харесват. И ми е тук с лъчката ще ходим да скачаме с парашют, нали, че? И. Първо с бънджи. Не да, имам една стъпка при теб. Не, исках да ходя от Аспарухови, мога да скачам, обаче. Не, не, и от Аспарухови. Защото ги връзват за кръста и това не е много окей. Трябва за глезените е много по-безопасно. Значи много е хубаво на клисура. Там е от 70 метра някъде височина и там е готино, защото и гледката ти е хубава. Клисура? Това къде се намира? Въпрос за 100 000 лева сеанса, ще си, ще си го измуча от пръстите, добре, ще кажа някоя щуртия ден и си измислям. Не е нужно. Да. На клисура, разбрах. Да, там е много красиво. Иначе, примерно, ако ти скача по-низко на проходна е. Не искам ниско, искам от високо. Значи клисура, иначе на Витиня е най-високо. Там е ще около 110 метра, обаче на Витиня не е толкова красиво. В смисъл, докато на клисура скачаш с кеф, гледаш пейзажи, едно. Чай, ти искаш да ми кажеш, че скачаш и гледаш пейзаж, докато летиш надолу с 100 км. Много по-готино, ама не по-ти. После имаш 10 нагоре-надолу, нагоре-надолу, не, където вече се успокояваш. Като пиян мексиканец. Не, много е готино. Знам, много е. Трябва да го пробвам. Аз 5 или 6 пъти съм скачала от различни места с бънджи и ми е много зареждащо. Даже от кран съм скачала. Но това с кръста не е окей. Извръзването много за сериозни контузии съм чувала. Където те връзват за кръста, за гледаните е много по-безопасно. И добре, много връщаме се обаче, чак, връщаме добре, се обаче на Добри се връщаме. Ти му кажеш, абе, Добри, аз влизам във фермата. А той знае от 5 години, че искам да влезна във фермата. Ти 5 години искаш да влезеш, но никога не си кандидатствала. Защото аз щях да кандидатствам, но забременях. И не си подавах документите. Той човека всячески се опитва да те, да те спре. Едно дете, второ дете. Да. Национални отбори по цяло лято да не мога да се измъкна. Каквото се сети, всичко пробва и тази година вече вика. Тази година му дойде времето. Ай, хой ти. Ма надъха ли те? Да, в смисъл аз между другото зимата, аз не бях тренирала 3 години. Зимата. Какво? Нищо. Аз две раждания имам за тия 3 години. Извинявай. И не бях много във форма. Обаче като казах, че ще влизам във фермата, тренирах всеки божи ден по 2 часа с треньор, само кросфит. В смисъл сериозно, не ти говоря за просто с размотава, ами само с тежести, то сериозни тежести. Аз по-силна през живота си не съм се чувствала. Физически силна. За килограми не съм била никога. Не ме болеше нищо. Нямала съм никакви проблеми. Се натренирах много жестоко. А трябваше да минете просто през Мастършеф или през Сути Бачваров да ви научат да правите сирене, да правите кашкавал. Да, човек. Даже на баба дешка гозбите. Като му мрънках сега, че не съм си го изживяла и той вика до година ще запиша за Мастършеф малко по-спокойно. Там няма какво толкова да ти стане. Вика, докато вика после ти дойде някой до формат пак, викам Мастършеф, вече си представям как си режа 2-3 пръста, като видях на какво съм способна си причина. Ужас. Не, то не е лепо, аз не мога, още не го разбирам. То няма какво да го разбираш, просто го приемаш, случило се да. И проливаш така. А ти, кажи сега за инфлуенсърството, ти си инфлуенсърка. Силно казано, да. Ти инфлуенсърката. Какво прави Мис България 2013 Нанси Карабойчева? Тя създава, съдържание за домакини. За домакини не, за семейни, за семейни жени. Никой не е казал, че трябва да са домакини. Може не, чакай, да ти си кажа сега. Млади... Съвременни дейни жени, които работят. Да, аз това го разбирам. Но и домакини, да. Нали знаеш телевизията BTV Ladies? Аз я наричам BTV домакиня. И жена ми припада се смее. BTV домакиня е жестоко.
Та, аз като казвам домакиня, нямам пред, нали, жена, която стои просто на печката вкъщи, ама такива дами. И какво правиш за тях? Това да така по-снисходително не успя ли да кажеш? Такива дами. Права си, когато си права, права. Взимам си бележка, моля да бъда извинен. Какво правиш за тях? Не правя нещо конкретно за тях. Аз започнах с това да правя нещо за себе си, честно казвам. Добре, какво правиш за себе си, веднага, което да е полезно за тях? Споделям неща от ежедневието си и ги споделям такива, каквито са. Поредният инфлуенсър. Да, поредният, само че моето беше такова с майчинска насоченост. Затова, примерно, как се справяш с някакви трудности в ежедневието. Сега породени деца не се гледат, е така, с магическа пръчка, само да ти кажа. И... Да, така казват хората. Да, така казват и така е. И сме си споделили взаимно. В един момент аз в началото си мислех, че го правя за себе си, после осъзнах, че го правя и за себе си, и за другите, и че някакси сме си взаимно полезни. Което няма парите дойдоха някакси по-късно, да. Но и за пари, да. Ма има ли? Имаше някой лев, докато ми бяха малки децата, сега май им спочвам да им ставам безинтересна. Еми, кажи на добри, добри, слушай. Не стига малко, оставете ма на мира, още не мога върва, пак бременна, чакай малко и ти. Иначе аз искам трето дете. Не съм казал, че момиче. Не ще. Да, момиче. Топът момиче. Да имам из България 35, примерно. Не е задължително, може да е някаква спортистка. Да, или има предпоставки. Или с нещо друго да се има, аз я не знам. Е, що бе, ако се метне на леля си, съм спокойно оставим из България. Да, ще те тресна с телефона след малко. Не, не, при сега повече жирами, като гледа епизода, какво ще се случи, ама как ти е? Не, не, наистина, може ли да пробваме някой ден на трето дете, ама на този етап. И с двете в момента не са оправени. Както казах, нашите ги гледат, така че... Ми да са живи и здрави още. Да, да са живи и здрави. И тяхните помагат също. В смисъл и двете семейства ни помагат, но на нашите мога да разчитам постоянно, така да го кажем. Всеки прави каквото може и честно казвам, сме много благодарни, че сме в Пазарджик. Считай, че ако бях тук сега в тази ситуация, не съм сигурна. Аз точно това исках да те попитам. Ти спомена, всъщност не знам това доколко е известно, аз имам тази информация, че ти си обикаляла с добри напред-назад и реално сте се прибрали сега в Пазарджик. Да, и на теб това ти е супер, доколкото знам. Ами сега децата ни е перфектно. На нас и липсваше и града, ние от над 10 години бяхме живели там. Е, Пазарджик, то Пазарджик, Лас Вегас и Токио, това са градовете. Не, не, изобщо не смятам така, но пък Пазарджик ти е на един час в София, на дня и половина от Пловдив, така че локацията ни е идеална и си имаме достатъчно близки хора там, че да ни е достатъчен. Иначе като град не мога да кажа, че е нещо феноменално. Не го познавам. Но за отглеждане на малки деца е супер. Спокойно. И е много близо. Да, спокойно е. Много неща се оправиха от към инфраструктура, паркове. Има много... Наистина за малки деца е много приятно. Това е хубаво. А радвам се да го чуя, да му навсякъде да се подобрят нещата. И сме най-големи късметли и щастливци, че Хебър направиха толкова силно мъжко направление, че ние да имаме предпоставка да се върнем, защото сега мъжа ми не е някакъв, който и да и просто да си каже, аз си това вкъщи, освен, нали, ако нещата не са окей и не са както трябва. Това мъжът ти не е жена му, нали, все пак. Патриците си ми близо. Да, да, да. Не, аз ти казах, че съм си гъс и имаше право да не ме харесваш. Началото не знам как се залъга. Не знам, ти се стараеш в момента нещо пак да си върна първо. Не, шегувам се. Знаеш, че чувството ми за хумор е такова хапливо. Не, мен харесва. В Пазарджик как плануваш бъдещето? В смисъл, в Пазарджик ли го виждаш бъдещето? Еми... Не знам колко може да дългосрочно, ама... Да, то при нас това е проблема, че ние не можем да си видим дългосрочното бъдеще като цяло. Но на този етап, да, поне защо децата, е докато заради са добри? Малки, заради добри, да. Заради добри, защото той... Той на колко години? 32. Той още... Аз... Това е много тъп въпрос, нали? Просто, ако е жив и здрав, може да играе още до поне 7-8 години, да. И то на добро ниво. Е, Ники Иванов ли беше? Да. Дето игра до 500. Mm-hmm. Ники Иванов, страхотен. Да. Салпаров е на 41. И въобще не мисля да се пенсионира, това е ще... Така че, смисъл, ако си се поддържаш правилно и си здрав, всичко си е в твоите ръце. Просто надявам да е здрав. Е, от друга страна, пък ако нещата са добре в Хебър. Не, ако нещата са добре, на нас там ни е супер. На нас ни харесва много общността. Те създават едно като пак вид семейство. Сближават се и не гонят, примерно, играчи всяка година. Ами напротив, тези, които се справят добре, те се опитват всячески да ги задържат. Обратното, малко не е точно това познатото за България. Тук смятаме, че всеки я заменим, а те не действат по този начин. Те си имат хора, които ако са се доказали, ако са близки и си вършат работата, си седат там. Е, това е стратегия.
Е, това е стратегия. Ми според мен е адски правилно. И по някакъв начин, по този начин много по-лесно сближаваш и колектива, защото ти сте ни същи хора всяка година. Ма не бе, то е нормално. Те трябва да направят така, че техните служители, състезатели, играчи, както искат да ги наричат, да се чувстват максимално добре, което означава, че и техните семейства трябва да се чувстват. Абсолютно, и те го правят поне на този етап. Аз нищо не мога да се оплача, нито пък мъжа ми. Мисля, че справят чудесно това за България. Те са на европейско ниво. Супер! Няма нужда човек да ходи в Европа при положение, че мога да е в Хевър. Абсолютно няма. И това не го казвам с сарказъм. Няма, вече има още един-два такива отбора, може би не точно на това ниво, но много се доближават. И в България волейбол си дига нивото вече по съвсем различен начин. Гледаемостта е различна, интересът е различен и най-вече състезателите. Той има примерно трима италианци в отбора. От Италия идват в България да играят. И то хора, където са били национали на Италия. Не ти говоря, хора, където са просто били в Италия. Хора на много високо ниво, иска да кажеш. Абсолютно. Той треньора им е изключително име. Влагат се пари, се влагат правилно. Това е супер. Да кажа. Да. Жестоко. Лично аз съм много приятно изненада. В такъв случай, да кажем, че нали, поне в краткосрочни или средносрочни, не знам дали мога да използвам такъв израз, план, горе да виждеш бъдещето в Пазарджик. Да, на този етап, да. Този етап изцяло, да, и съм щастлива там. Супер, това е изключително добре. Но вече предстои аз да реша какво искам да правя с себе си в един момент, защото в момента съм малко... Аз имам гениална идея. Да, я. Значи мога да станеш инфлуенсърка, да показваш живота на волейболната съпруга. Здравейте, аз съм Нанси Карабойчева, предавам директно от, как се казва, залата в Пазарджик. Василевски. От зала... От зала Хевър предавам и сега ще ви покажа какво е да си волейболна съпруга. Това е волейболна топка. Ето. Хоп! Казвам и волейболна топка. А, не, да, съм пълен си. Много ще върви. Няма ще гледат поне 20 жени ще гледат. 20? Аз това ли ми е, това ли се боря за 20 жени да ме гледат? Еми ти се бори да ходиш до финал, във фермата стигна до... Да, много си гаден. Под крушта. Да, даже и до крушата май не стигнах и под нея не стигнах. Хубаво, дай се върнем тогава на тази ферма, за да затворим тази страница. Държиш да я затворим. По-интересен ти е другия че... разговор. Да, Миш България 2013, фермата въобще... Да, въобще ти е на заем план. Да, няма си говорим за стратегии, защото тези фермата не върват. Не, но кажи ми според теб от хората, които остави след себе си. В моят отбор или? Да, ми да кажем първо за твой отбор. Кой според теб има най-големи шансове и заслужава да продължи напред? Ето, това е пределно ясно и то се вижда. В смисъл, това е най-близкият ми човек. Колко? Той колко си го заслужава от всякъде? Твой партньор по лъжица. Моя партньор по вилица, да, и по стратегии за игри и по виждания за живота във фермата. Даже и извън фермата. Добре, ние обясни ми нещо. Ние просто се паснахме с това. Обясни ми нещо. Той бивш професионален спортист. Ти бивш... Спортист, доколко професионален, доколко не. Окей, все тая. Е, сега, републиканска шампионка по плажен волейбол си Мис България 2013. Как така двамата не можахте да ги накарат тия хора да ви слушат? Как ще не можахме да почнаха да ни слушат? Просто има някои хора, които са толкова експресивни, че ти при тях не може с сила или с хитрост. Там просто трябва време. И мисля, че започнахме да успяваме. Еми, примерно, Кенан, Иванка, там трябваше по-бавно да минаваш по тия пътеки, докато ги стигнеш до тях. И мисля, че накрая имаше слушаемост, имаше възприятие. И се съгласяха с нещата, които казваме. Дори не е имало опозиция, като се замислиш. Това е говоря за, примерно, моята последна седмица в фермата. Наистина бяхме постигнали някакви неща и наистина смятам, че бяхме много добър тандем с Коко и че се разбирахме почти без думи. И честно казвам, смятах, че двамата можем още доста да дадем на този отбор и сега просто се надявам това, че аз не съм там, на него да не му повлия негативно, а напротив да успее още повече да се укрили и да бъде той лидера. И аз да мисля, че Колко е много готин човек. Колко е супер. Като човек. Оказвам. Спорта въобще няма да го намесвам, но то определено му е дал една много сериозна подготовка за нещата от живота. И дисциплина. Мен това много ме дразнеше в нашия отбор, че много голяма част от хората нямаха дисциплина. Ма вие двамата ли бяхте единствените хора, които истински така се ядосваха за загубите? И Лили, да. Това бяхме тримата, да. Сега на другите сигурно не им е било приятно, например на Иван също не е бил такъв, радвам се супер, ама... Но това са хора, които не са минали през шлифовката на спорта и е много по-сложно да ги накараш да го разберат това нещо. Да, така е. Няма как да им го обясниш по този начин. Аз, според мен, има част от тях, които дори може да са дали бележки, да не са влизали в част по физкултура, така че
За какво говорим? Това е много обидно да кажеш на някой, че не е за част по физическо. Сега си казвам мнението, не съм... Абсолютно, абсолютно. Не, аз съм съгласен с теб. А кои си, хората, които бяха най-така близко до тебе? Никой никога не ти го е задал този въпрос, нали? Никой никога. То мисля, че се вижда пределно ясно е колко е Иван. Иван ми беше човека, с който мога да си вода тия дългите разговори, да обсъждаме света, живота. И имаше винаги какво да си кажеш с него и накрая си казваш, ей, научих нещо от този разговор. За мен това е много важно. Сколко обратното, с колко разговорите ни един за друг, докато се опознаем, са били дълги, но реално за всичко останало се разбирахме почти без думи. В смисъл, да. Ние с по една дума знаехме... говорите на един език. Да, абсолютно. И по един и същи начин мислехме за организиране на задачите във фермата, по един и същи начин мислехме стратегиите за игрите, по един и същи начин гледаме даже и на живота отвън, те и семействата ни са много сходни. Той е спортист, мъжа ми е спортист. Имаме две породени деца и двамата през много малка разлика. Двамата сме с дългогодишни връзки. В смисъл, и двамата много си обичаме партньорите. И такива неща, където те адски много ни сближиха, защото ние сме много, много сме сходни в ежедневието си и в начина си на мислене. И ако пак казвам си, Иван беше тия дългите и значими разговори, сколко беше това без думи, където просто с някой си пасваш. Лека комуникация. Да. Ние много чувствам адски близък и сега, въпреки че реално ние физически сме били две седмици заедно. А той ми в момента ми е много на сърце. Ами това е нормално, това е ефекта на реалити предаванията, в които ти реално си 24-7 с тия хора и времето прекарано вътре е много, много интензивно, така че сега аз го разбирам, много хора няма да го разберат. Нали? Факт, но той просто някакси с него се усетихме, така го кажем, това кликването където го има и смятам, че си оставим приятели за напред със сигурност. С кой не може да се слушиш? Имаш ли такива? Между другото, аз в един момент си намерих път към всеки. С някой беше по-труден, по-трънлив, по-бавен този път, по-криволичеш, но стигнах до тях. С Лили много се усетихме, без да трябва да си говорим. Това също... Тя Лили не обича много да говори. Да, но на мен не ми пречи. Тя е човек на делата, на действията. Точно така. Аз затова много я уважавам, за мен тя е голям воин. С Теди, Теди ми беше също доста близка, но с Теди аз чувствах се, но аз съм и голямата кака, която трябва да й дава кураж, мотивация и съвети, как да продължи, как да вярва повече в себе си, как да е силна, но това не ми пречи. Напротив, радвам се, че понякога успях наистина да я мотивирам. За мен беше много важно. Е, това е страхотно. Да, с Ванчето в началото тръгнахме така малко, не мелехме добре брашно, защото аз съм много рязък човек в това, когато мисля нещо да си го кажа така както е. И веднъж два пъти казах, че е по-разсеяна, че трябва да е малко по-концентрирана, като върши една задача да я свърши до края. Тя ми се обиди, явно след това започна да ме плюе, сега гледам по синхрони, сега съм и в устата, както и да е. Но после разбрах, че тя просто е много по-чувствителна и започнах да ги обяснявам нещата като на малко дете и тогава се получи. Кенан и Баджоро, тях винаги сме имали някаква като лека опозиция, но също време имаше едно уважение, което достигнах накрая и просто се изслушвахме взаимно, гледахме от срещната гледна точка и се опитвахме да вземем най-адекватното решение, за което трябваше доста време. Но стигнах до там. И ако трябва да съм честна, аз съм много щастлива от резултатите, които постигна с взаимоотношенията си с тия хора. Павката, примерно после като влезнаха Павел и Боби, Павката, той си е по-маничък. Смисъл, той е детенце, да. Той е детенце, обаче е такъв... опитва се да вземе от някой по нещо и не да не пита или да не иска да те чуе, напротив, слуша много добре. Мятам, че има голям потенциал това момче. А Боби, вярвам, че ако имахме повече време, с него щях много добре да комуникирам. Някакси го усетих, че е на моята вълна седно. И ни съдбата прецени друго. Така че всичките, ние бяхме такова едно голямо семейство, което едните са ти по-близки, такива като братя и сестри, другите са ти далечни братовчери, ма пак са от семейството. И всички ги обичаш, просто някой не ги харесваш толкова. това е много готино. Е, така е. Всички ги обичаш, а не всички ги харесваш. Да, така го чувствах. А от другия отбор какво така се случваше? Защото имах такова усещане през цялото време, че вие малко сте на нож. Не, това беше на игрите, защото то за всеки е важно да победи. Особено нас, като ни бият като брашлян чувал постоянно, то ти се иска, много ти се иска вече. Ти се иска и ти се иска, па не можеш. Ти на арената, ако можеш да ги убиваш с поглед, да, всички щяха да се измрели. Да. Но да, много. Аз като си излезна на състезание съм така. Там вече няма усмивки, щуртики, лиготика. Аз съм на състезание, докато не свърши. В момента, в който свърши, пак всичко е любов и шега. Но... А знаеш ли какъв момент ми се запаметува в моята глава? В мига, в който
вие спечелихте първата си победа срещу елбейца. Да, кога ме излъга, че сме загубили. И само ви гледам, и само аз седа срещу вас и вие с колко такива ме гледате в лицето и аз съм такъв, гледам надолу в земята, гледам много да не ни се засичат погледи, обаче като дигна глава и гледам, виждам точно тебе и колко. И колко такъв търси нещо да му подскажа, а аз знам, че не бива да ви подсказвам и съм такъв, правя едни тъжни физиономии. И като чухте, че сте спечели, колко се радвахте. А, не бе. То тогава ние не можехме бутон да се натиснем. Камо ли за победа да мислим? Вярно. Малките стъпки. Убиха ви от бой. Много ни убиха. Ама сега, извинявай, някакви параолимпийци и някакви само бивши спортисти. Сега не мога да ги сравняваш нещата. Ние бяхме Куцукьорово сакато. В смисъл, може ли водещата ти сила да са ти миската и футболиста? Къде отиваш? То само като го скажеш, виж колко да е лепо звучи. Супер, какво? Просто казвам как звучи. Та, реално... Ма реално аз радвам много за тия хора, които бяхме вътре. Аз имам предложение за тебе. Ти така или иначе си инфуенсър. Едни наши приятели правят едно предание, каза Къщата на инфуенсърите. За следващия сезон очевидно няма да можеш да се запишеш. Ама... То записва ли се? Да, между другото много, много готино предание. Какво се прави там? Не съм огледал. Сега не знам колко е окей да кажеш. Big Brother за Бенни. Да, го наричаме Big Brother за интернет, ще го нарека. Да. Не, забавно е, сполучливо е, така че мога да помислиш по въпроса, ако ти е необходим такъв тип доизживяване. Нали? И там почти няма спорт, така че окей за викаш, тебе, не мога да се пречукам някъде. Ти си много способна жена, така че не мога да те подсекавам, но като цяло няма много предпоставки, да. Да, ни ще го помисля. Те още това ми е такова, не съм си го изстрадала даже моите. Въпреки, че е много ще имаш нужда, не само ти, всички ще имате нужда от време, плюс това предаването още върви по телевизията. Хубавото при тебе е, че ти си малко по-далече, не си нали, от тия, дето постоянно се срещат и прекарват време заедно, което е малко по-лесно нали, да се оттърси малко от тази емоция. Да. Но си едно страхотно изживяване. Не, аз не би го заменила човек. В смисъл, и ако се върна пак, сигурно всичко бях направила по същия начин. Може би от последното стъпало малко по-внимателно ще слезеш. Еми, сигурно. Ама много вероятно да скоча даже по-отвисоко. И от тук нататък какво следва сега? Възстановяване? Възстановяване. Нали ви някакъв готин шеф имам? Да. Моята, за първи път виждам човек, на който шефа му е в формата на неговата буква. Добре, отива ти. Еми, възстановяване дълго и бавно ще е, за съжаление, вече го се опитах да го поприема. Уча се на търпение. С децата се учех няколко години, сега се учи със себе си. Сега остава и смирението да владееш, станат нещата. Не са ми сили. А ти не си много смирен човек, ти не, си по-скоро съм... темпераментна такава, да. Огнена. Огнена жена си, Наси. Наси Карамойчо мис България 2013. Не да и направо. Няма, такова е. Ще мине. Просто надявам наистина да е 100 годи по-бързо, защото имам нужда да съм малко по-активна в ежедневието си. Е, пожелавам ти много бързо. Много бързо, много бързо няма да стане. Да, много, ама да кажем, нали, в минималните срокове да ти се случи възстановяването. Благодаря, аз това надявам, да. И с плановете за бъдещето, твоите изяви ти каза, че не си много така сигурна какво искаш да правиш. Не, мен това е също нещо, където ме тормози, защото аз вярвах, че без значение кога излезна от фермата, ще съм такава по-пречистена, поне така бях след Мид България. Бях една по-благодарна и по-добра Нанси, която харесвах. Да, не се задържа изключително дълго време, но този период ми беше много ценен. И нямах търпение, когато изляза от фермата, да го изживея същото. Даже това ми беше едно от най-важните неща. Това оценяването на нещата след реалитито. И с тази контузия може да повярваш и да... Смисъл, нищо от това не изживях по този начин, както си го представях. За съжаление. И вместо психологически да съм по-напред от това, което бях, аз съм по-назад. И в момента се боря и с това. Така че ще ми трябва някакво време. И е много важно да намеря нещо, което ми се прави и да го правя с кеф, защото не пропилях, но съм минала години от живота си, които съм правила неща, които не са ми доставили чак такова удоволствие. Просто им беше минало давността, но аз продължавах да ги правя, защото знам, че трябва да ги правя, което не искам. Навик. Да, не искам да се повтаря. И затова се надявам да намеря нещо, в което да съм добра и да ми харесва. Ей, идвай тук, ще ми бъдеш колега, ко водиш, ще водим подкаста за. Кой ще дойде при нас? Ние ще дърдорим двамата един през друг, като хората не могат да си кажат. Има го този момент, ама ще се... Балансираме. Не, за балансиране трудно, но ще се учим.
мен явно на футболисти ми върви. След колко да сега да бъдем предаване? Ето, нали виждеш? Плюс това вече, знаеш, не съм чак такъв гъс, какъвто мислиш, че съм в началото. Чак такъв не. Да. Така че, така че, пари няма. Нали, пари няма, ама... Аз до момента за пари почти не съм работила, като замисля се е такова, доброволчески начала. Еми, какво ти кажа? Това сега за официално предложение ли да го приема? Или да, беше такова, по между другото, подхвърлено? Ама не бе, аз като кажа нещо, добре, каза на дума, защото, каза на дума. Защото да, проходът вам след 3-4 месеца ти кажа, Иво, идвам да правим предавания заедно и ти ми кажеш, ма, това не съм го чул никога. Лъчо ми каза днес, че съм идеален да водя някакво клюкарско предаване. Мисля, че с тебе ти поне си хубава. Аз ще говоря за спорт. Да, ти ще водиш пред клюкарското. Да. Виж какво става, от спорт, виж какво става от спорт на водеща Гери, стана водеща на реалити предаване. Така че е. Неведоми са пътищата Божии. Другото, аз може да стане такова госи. И тук там с щипка спорт. Ма ще съчетаме полезно с приятно. Mm-hmm. Значи, аз съм клюкаря, защото много ме бива. Страшен клюкар съм. Ти ще вкарваш спортния елемент, което е абсолютно ридикилъс, нелепо. И аз от време на време ще идвам примерно в Пазарджик, ще снимаме там в залата какво се случва. И ето сега тук вода спортни клюки. Хайде. Ето виждате ли, това е мъжа на Мис България 2013. Е, така ли ще се определяме? Като работим заедно, аз пак ли ще съм Мис България? В моето сърце ти си Мис България 2013. Нансита. Какво е това име Нанси? Кой те кръсти Нанси? Що Нанси? Еми, защото е бунтар. Сестра ти как се казва? Виктория. Значи с Виктория не е била бунтар, ама с тебе? Не, с мен. Еми, първото. Така. Вие две ли сте само? Две сме само. Хубави сте, браво. Трябваше да направят още една. Много хора са им го казвали. Но, между другото, това знаеш колко пъти са им го казвали през годините. Е, сигурен съм, да. Еми, то на хубавото, как да не му кажеш хубаво. Пък сме толкова различни с сестра ми. Най-малкото външно, но и вътрешно, но външно ние няма нищо общо. Тъмна коса, зелени очи, тъмна кожа, нищо общо с мен. Белчо с русосин. Белчо си вушка. Тя с такива зелени очи, много сега, много красиви очи има това дете. Слушай, дете, тя си е голяма вече. А майтапа на страна, възстановявай се, това е най-важното нещо, да си здрава. Да, бе, сега ще дам зор. Пак ние тук имаме хиляди идеи за какво ли не, така че нека да не казваме големи планове да правим, но може да измислим да направим нещо. Да, бе, сериозно. Супер. Да слагаме край на този епизод, защото много... Чакай, глупак. Значи, лъчи подсещане за някакви неща. Моля ти се, бе. Слушай сега. Слушам. Значи, моят канал е малък канал, разрастващ се канал. Това, както Желанте знаеш, е волейбол. Която не е много скъпа в интерес на истината. Да, знам, да, знам. О, чудо. Това е маркер. Добре. Сега. Твоята цел. Морски шах да нарисувам. Присвои каквото искаш. Както вече казах, моят канал е развиващ се, мъничък е все още. И аз искам да направя нещо за хората, които гледат моя канал. Лъчо каза, че е хубава идея да шаут-аутваме хората. Разбрах, че Алпер Чочев прави такива неща, подарява на своите зрители. Моля ти се, не си слагай тази топка на коляното. Моля ти се, че не ме боли. Аз вече се научих да си места капачката. Та идеята е следната. В общи линии напиши едно послание за някой, който ще спечели тази топка. А пък вие се абонирайте за канала ми, защото... Е, това е много яко. Първо, защото е безплатно, второ, защото е мега яко, трето, защото щопа да не го направите, и четвърто, защото може да спечелите нещо. Ако ме питаш, ме напиши... Напиша, каквото искам мечта, за световен мир. Да, мислих си го, че това ще кажеш. Пиши, каквото искаш, майтапа на страна. Послание за човека, който ще спечели. Мир. То просто е невероятно. Но задължително да разпишеш като Мис България 2013. Добре, бе. Сега Нанси, докато прави нейното послание към човека, който ще спечели тази топка, аз искам да ви посъветвам, не мога да ви накарам, но искам да ви посъветвам, последвайте Нанси в... Къде? В Инстаграм? Да. Последвайте Нанси в Инстаграм. Къв ти Инстаграма? Нанси Карабойчева Димитрова. Естествено, Нанси Карабойчева Димитрова. Нищо специално, ама тя си е специална, така че това просто е нейното име. Тя прави изключително яко съдържание за, за семейни жени. Не за домакини, за семейни жени и майки. В най-скоро време най-вероятно ще прави клюкарско предаване със спортна насоченост. Красиво ли пишеш? Нека поне да е четливо. Супер, много яко. Тя някъде друга да тук да ни се напласкам. Това е перманентен маркер, така че би трябвало да съхне мигновено и да не се маха. С други думи, бъди спокойно. Вече сме над 1000. Аз обещах на 1000-ния абонат да подаря онази Тесла, която Иван даде. И... Тесла? Тесла. Тесла. Всеки сам да си избира. Ти знаеш, че не е дал кола.
И сега, като приключат всичките епизоди на подкаста, обещавам, че ще ги раздам подаръците. Сега те първа с господин продуцент Чичо Лъчо предстои да намерим подходящия формат, как точно да решиме кои са победителите. Обаче ние сме умни момчета, ще го разбереме. Наси, това не е матура, бе, Душко Златна. Какво си се разписала? Ти не си писала толкова в последните 10 години в живота си. Хайде, бе, много знаеш. Предполагам. Не, че ти го пишеш, браво. Нека се размаже по теб. А, бах ти поемането. Видя ли между другото колко е некадърен на волейбол? Знаеш колко съм добър. Научи го на този удар плажния. Искам ти кажа, знаеш колко съм добър. Знам, бе. Айде, дай да видя. Е, така с пръстите, штрак. И как? Дай да видя. Ти ми покажи, айде. Трябва да съм много внимателен. Добре. Не се притесняй толкова, децата ми скажеш по кръка. Тук трябва да удариш, не тук, защото това е много грешно. Смисъл, тук отгоре, над. Добре, това беше добре. Аз съм страхотен. Може ли да си събереш повече лактите? Много съм и широки рамене. Между другото, аз това също бивам като проблем. Аз не мога да си ги събера. Така, добре, окей. Ще прочета това, което написа. Бъди себе си, бъди... Какво? Силна или силен. Бъди силна, силен, окей. Преследвай мечтите си. Повече от 3 седмици. От Нанси със сърчице, много яко. Така, мис България... Дай близък. Мис България 2013. Трябваше една това коронка. Това е велико. Нарисувай коронка, може да. Заповядай, нарисувай коронка. Това е... Гавра с труп си правиш. Искам да ви кажа, напротив, ти не си труп, ти си жива си. Не си много подвижна в момента, но си изключително жива. Това е най-якия подарък, който може да спечелите за сега. За какво предстои от тук нататък, не знам. Когато му дойде време на Кенан, ще го накарам да докара един кашон от неговите сушените пове. Това стана много грозно, ама... Нищо! От сърце. Така. Добре, ето, оставам тук топката с Мис България 2013 да се вижда. Това само на теб ти е важно, само да ти кажа. Ти луда ли си? Да, това малко. Само на мен ми е важно сега на мига, но иначе когато спечеля топката на хората, ще им бъде супер важно. И много ти благодаря, че е дойде. И аз ти благодаря, беше много готино. Да, ми не трябваше да ходиш на друго място преди мен, ама сета, аз съм много широко скорен. Не казвай нищо. Когато правим предаване, да, няма къде така, да ходя другаде. Точно така. Тогава. Още съм само за теб. Благодаря ви, че гледахте този феноменален епизод на този подкаст. Това е невероятната Мис България 2013. Нанси Карабойчева тире Димитрова, последния затвори вратата. Нанси Николаева Карабойчева тире Димитрова, последния затвори вратата. Знаеш самолета как ми казват имаш? Не искам да знам. Трябва да сложим екрана на този епизод, разбираш ли? Кажи ми как ти казва самолета. Нанси Карабойче. Да. Защото не мога ти да пиша цялото. Да, стигат. Еми това е. По принцип ние ставаме и стръгваме и така приключва епизода. Обаче в този случай... Аз си го направя така, както го правя. По принцип ставам, тръгвам си. По принцип тръгвам в тази посока, обаче сега тръгвам в тази посока. Ай, чао и оставаме така. И това е. Нанси, много ти благодаря.